Стига си тичал без посока. Време е да станеш магнит за успех. Успехът не е само да караш Мерцедес, да носиш Диор, Шанел, Луи Витон, да имаш голяма къща и тлъста банкова сметка. Истинското проявление на успеха е да имаш живот пълен със смисъл. Хубаво семейство, мечтаната работа, време прекарано с приятели и най-вече време за теб. Ще те отведа зад кулисите на 10-годишния ми опит в Vintage Dolls. Как го издигнах до върха, през какви трудности преминах, как се справих с тях и какви техники използвах. Какво ще научиш от Магнит за успех? 4 модула, всяка сряда, 2 гост-лектора, Биляна Стоянова стилист и Лили Георгиева, консултант по кариерно удовлетворение. Ще ви предам моите практики за ментална настройка и веднага ще започнете да привличате успех. Не е нужно да избираш между кариера и личен живот. Можеш да имаш и двете. За кого е подходящ курса? За предприемачи и мечтатели, за хора, които търсят не просто работа, а смисъл на живота. И за хора, които искат да балансират между личния живот и бизнес. Запиши се още сега и стани магнит за успех. Започни твоята трансформация и спри да отлагаш.